Софийски солисти е състав, който отдавна си е извоювал трайно място в културния живот на България. Ансамбълът съчетава в едно традиции и новаторство, уважение към утвърдените авторитети и подчертан стремеж към подпомагане на младите таланти. В нашия празничен концерт софийски солисти с диригент Пламен Джуров ще изпълнят детска... Аплодисменти за диригента Пламен Джуров. Първото изпълнение ще бъде от Марин Големинов. Детска игра, приказка и хороводна.